Победителка в срещата Тамиено, Филин Съдъкова от Макаби Доджа Асеновград. Отново припомням, състезателката с 3 краят всяка срещу всяка, където още една среща. Категория до 30 кг, Рая Ковачева от Доджа Силистра срещу Ивая Василева Петяса от Бургаската ми. Тамиено да се готвят Ателина Миланова, Надежда Хаброва и Валентина Добрева и Кигай Бургас. Да задаме две победителя, моля. Кристиян Георгиев, гладиатор Бургас, спечели срещата на Тамине.